Здравейте, уважаеми зрители! По TV7 започва обзора след първите 3 състезателни дни на Балкан Офроуд маратон, най-голямото рали-райд състезание, което се провежда на полуострова. Аз съм Румен Петков, а радостната новина е, че Зорница Тодорова продължава да води в класирането на клас АТВ и след третия състезателен ден на Балкан Офроуд маратон. Основен конкурент на българката е петкратният победител на Рали Дакар Йозеф Махачек. Чехът обаче направи навигаторска грешка още в началото и продължава с пасив от близо 2 часа след зори. До момента Тодорова е едноличен лидер и в класирането за Балканската купа с успехи в първите 2 състезания от сезона и се устремила към четвъртата си поредна победа от началото на годината. Това е част от нейната подготовка за участието и на Рали Дакар през 2012 като първата българка на маратонското състезание. Днес е почивен ден за Балкан Офроуд маратон, като в първите 3 дни 60-те екипажа, които застанаха на старта, изминаха около 800 км. Първият етап бе обиколка в района на Кърджали, а през следващите дни маршрута отведе кервана до гръцкия град Орестяда и обратно. Тези 2 дни се оказаха и най-трудните от маратона, тъй като бяха разделени на по 3 специални етапа с обща дължина от по 360 км дневно. Характера на терена изискваше максимална концентрация заради бързите каменисти и песешливи пътища, които на места предлагаха и доста изненади. Вчерашният ден бе най-техничният, тъй като състезателите трябваше да преодолеят няколко стръмни и хлъзгави участъка, насечени с дълбоки коловози. Това изискваше освен бързина, но и щадене на техниката и така след почивния ден ще продължат по-малко от 40 екипажа. Най-завързана до момента е интригата в класа на автомобилистите, където са и повечето български представители. Временен водач във временното генерално класиране до момента е екипажът Йосиф Лагадов Пламен Николов с Мицубиши. Габровците дадаха най-добри времена и в 2 маратонски етапа до момента и водят с комфортен аванс от час и 20 минути пред лидерите за Балканската купа Траян Траянов и Стилян Маринков с Тойота. По-назад за третата позиция се борят съответно Веселин Радев и Петър Минчев, и двамата са също с автомобили Мицубиши. Минчев бе най-бърз през първия ден, но технически проблеми във втория го сринаха в класирането. Все пак той успя да се върне в играта. Днес е деня на механиците, които се опитаха да възстановят пораженията по автомобилите, така че от утре пилотите да дадат най-доброто от себе си до финала в събота. Интересни двуои се получиха и при мотоциклетистите с няколко етапни победи. Италянецът Уго Филоса изглеждаше непобедим. Той буквално прелиташе през трасето. Вчера обаче водачът и в подреждането за Балканската купа получи първия си удар, след като бе победен от чехът Властимил Тосеновски, а само на минута след него завърши австриецът Хели Фраувалнер. Все пак Филоса води с близо 40 минути преди утрешния ден, а следващите го 4 райдери са в разлика от 10 на минути. Сънародниците на Фраувалнер, Крейдл Фейдинанд и Бенджамин Дизел дишат във врата на австриецът за генералното класиране. Единственият български мотоциклетист, останал в маратона, е Димитър Боевски. Варненецът започна обещаващо, но едно падане през втория ден го отпрати назад и сега е 7-ми в генералното подреждане и 5-ти в клас до 450 кубически сантиметра. Имаше състезателен инцидент и в класа на АТВ с GPS, където гъркът Никос Казагас падна и бе отведен в болница с леки контузии. Жалкото е, че някои самозвани дръскачи, лишени от морал, се опитаха да направят сензация и да опоручат спорта. В този клас лидер е грък Даниел Томидис, следван от Емил Димитров, а при мотоциклетистите Янчо Терзиев кара сам за първото място. Чудесни времена даде и Николай Гочев в новосформирания клас на бъгитата, изпреварвайки много от мотоциклетистите и автомобилистите. Утре маратона продължава с около 200 км из Родопите, а ви очаквайте отново новините от Кърджали по TV7. С вас през тези минути бе Румен Петков.